Гледате дискусионно студио, аз съм Стоян Иванов, а в студиото е Борислав Цеков от Центъра за Нова Европа, доктор по конституционно право. Здравейте, господин Цеков. Здравейте. Така, научихте ли новината? Нашият президент Радев гордо ще защити достоинството на България, като вместо да ви преразказвам, колеги, нали имаме репортажа, който е подготвил от нашия новинарски екип от Алекс? Президентът Румен Радев каза, че България ще наложи вето, ако Европейският съюз наложи санкции на Русия в ядрената енергетика. Ние не можем да приемем санкция в ядрената енергетика, защото това ще повлияе пряко върху нашата ядрена енергетика. Няма как да се случи. Отчитаме, разбира се, всички възможни области, където това може да стане. Но там, където са застрашени пряко нашите интереси в областта, особено на ядрената енергетика, ние сме много внимателни и съдим нещата. Ако се наложи, ще наложим вето, да. Изявлението на Радев идва на фона на опитите на българската държава да се освободи от зависимостта от руско ядрено гориво. През ноември стана ясно, че такова ще внасяме от други компании, а през декември вече имаше сключени договори между АЕЦ Козлодуй и Уестингхаус Швеция. И още Румен Радев допълни, че се надява в бъдеще България да не дава повече оръжие на Украйна и каза, че ще призове европейските лидери да мислят как да спрат войната. Президентът участва в извънредното заседание на Европейския съвет, което се провежда днес и утре в Брюксел. А на това заседание, или поне в Брюксел в момента, не знам дали точно на това заседание, но ще бъде и Зеленски, който вчера се срещна с в парламента, краля, министър-председателя и така нататък на Великобритания, след това по-късно Макрон и Шолц, т.е. френския президент и германския канцлер. Днес беше предвидено и среща в там на върха в Европейския съюз. Сега, да сме изненадани от позицията на господин Румен Радев, за ядреното гориво, защитавайки българския интерес уж. И особено пък това за оръжието, щава да призове Европа да спре войната, като не доставя оръжие, вероятно, на Украина. Не мисля, че трябва да сме изненадани. Не са изненадани най-вероятно и нашите партньори по важните европейски столици Вашингтон. Дали не са изненадани във Вашингтон? Аз, ако са слушали Мустафа, Херо Мустафа, би трябвало да са изненадани. Херо Мустафа е един штрих от американската политика и българско-американските отношения. Според мен не най-добрият штрих, да го кажем така. Така че нейния мандат изтече. Случилото се, което видяхме по време на нейния мандат, действия, които те предприемаха, вместо да изпишат вежди, избодоха очи. В смисъл, че изтощено беше напълно желанието на гражданите за промяна с тия експерименти, които по-късно се свързваха с едно модериране от страна на госпожа Мустафа. От една страна, от друга страна, беше даден тласък на хора и среди, които уж да представляват по-гласно евроатлантическата кауза, ценност и така нататък, а всъщност те го направиха по толкова глупав начин, че ескалираха до невиждани размери антиамериканизма, антизападното чувство, въобще каквото направиха тези подкрепани, включително от госпожа Херо Мустафа, хора и среди в България, за да дискредитират Америка в очите на голяма част от българската общественост. Дори и, така да се каже, руската агентурна мрежа в България не е успявала и едва ли ще бъде скоро толкова успешна. Но да кажем, това е в кръга на леката шега. По-тревожното е това, което чухме от нашия президент. Защото, като казах, не са изненадани в нашите партньорски столици. Там мисля, че и поне аз имам известна информация в последните няколко години и впечатления от тези хора, с които контактувам, че там има ясна оценка за това къде е позициониран господин Радев в така геополитически план. Това се видя вече релефно до голяма степен и с началото на руската агресия срещу Украина. Не случайно президентът, каквото и да
говорят хората около него, които трябва да му адвокатстват по занятия или по убеждение. От години е в една дълбока външнополитическа изолация, извън тези колективни форуми, които екс-официо просто няма как да не участва. Той реално няма никакъв равностоен диалог с световните лидери. Ако имаше редовно правителство, можем да се заложим, че Радев тогава пък съвсем. И нека да разделим това негово изказване тревожно на две части. Първото относно ядрената енергетика. Аз се надявам, че това, което той твърди за ядрената енергетика, не е негова еднолична позиция или пък мнение на някакъв тесен кабинетен кръг в президентската институция, е съгласувано и между институциите, и между с Министерството на енергетиката, с експертната общност, защото вие във вашия репортаж отбелязахте справедливо, бяха предприети редица стъпки да бъде развенчан този мит от специалисти, знам, че е мит, че Съкън не можело с друго ядрено гориво да работи нашата централа. Толкова било уникално, че и това е легендата. Легенда, която беше опровергана. Предприети са конкретни стъпки, за да има снабдяване с друго ядрено гориво. И изведнъж идва тази позиция на президента. За мен тя, ако не е резултат от консолидирана позиция на тези институции и експертни среди, които очертавам, би била просто излизан извън неговите правомощия, тъй като не може по такива стратегически въпроси за държавата, при липсата на Народно събрание и редовно правителство, президентът така на своя глава да взема окончателни, дефинитивни решения. Това го казвам от конституционна гледна точка. Аз също нямам информация и нямам сведения от наистина от специалисти, съответни, които да кажат можем ли наистина да се откажем от не само от ядрено гориво, за което явно може, макар че няма да е просто, ами въобще от сътрудничество с Росатом. Ако не знам. Знам обаче нещо друго. Значи България не е единствената ядрена централа, построена по съветски руски проект Росатом и преди това. Нали? А има и в други страни. И в тези други страни доста успешно успяват да работят. Именно, именно. И като не специалисти можем да проверим тези факти и затова казвам, че това е част от мита, който се наслагва тако от години от така прообвързаните и политически, икономически, всякак обществени бизнес, експертни и политически среди, свързани с Русия. Същото беше и за Газпром. Нали? Европа щяла да мръзне, щяла да спират парното, щели да няма какво да еде Европа. България ужас, мрак и безумие без Газпром. Както виждаме, Европа занули доставките от Газпром. Всичко им е наред. Изградиха междувременно за последните месеци крупни инфраструктурни обекти в Германия и Скандинавието за втечнен газ. И цената на газа, независимо от това, че по принцип в този сезон пада, тъй като търсенето не е най-голямо сега, знаем по-нататък пазара се вдига, но спадна драстично и постепенно логистичните вериги се напасват. Вижте, в тези глупости, с извинение за израза, които се приказват от време на време в нашата публична среда, как като че ли България, а и Европейския съюз, Европейския съюз има икономическите колоси на света, Русия е джудже в сравнение с Европейския съюз, икономическо джудже, чиято икономика се равнява на икономиката на Италия или на щата Тексас в Съединените щати. И един икономически колос щял да рухне, защото една държава имала някаква суровина. Извинявайте, първо, пазара на такива суровини е световен. Второ, колкото е заинтересована Европа да купува изгодно в случая природен газ, толкова е заинтересован и продавач, който общо взето няма друга икономика, освен да продава тези суровини. Така, и това въобще трябва да се разсъждава малко от тази посока. Но да се върнем на президента. За мен втората част от изказването му е вече истинско, така, включително от конституционна гледна точка, безобразие. Защо? Защото има ясна воля на българския парламент за предоставяне на военна помощ. Това не е някакъв еднократен акт. Президентът си позволява още тогава, чрез своите министри в служебното правителство да прави обструкции, сега заявява категорично, че не трябвало да се допуска за в бъдеще. Президентът не определя външната политика на България. Така е по Конституция. Президентът участва, има свои правомощия, но те са преди всичко представител. Това са стратегически решения, които България взима като част от
държавите членки на НАТО и не е работа на Дондуков едно да казва може или не може. Да, президентът в случая иззема правомощията на Народното събрание, всъщност го обезсмисля с подобни изказвания и действия, но вие казахте, че от всички контакти, които имате в ниво Европа и така нататък, хората са направили отдавна сметка, що за човек е Радев, към кого клони, какви зависимости или пък силни симпатии е развил. И това общо взето беше ясно за всички. Ако не беше ясно за някого след Кримен Руски, чия идея по време на предизборната кампания за втория си мандат. Емблематична реплика. Да, би трябвало да стане ясно. Обаче, колеги, хайде да покажем малко, да видим на които някакси ним стана ясно, кои сега си дърят ризите и казват, нали, какви големи демократи са, какви евроатлантици са. Имаше едни снимчици, които съм ви изпратил. Ще ли ми ги пуснете, една сте друга? Органа. Ето го, виждате го. Органа. Това е органа. Органа. Капитал. Работческо. Мислех, че е работческо дело. Така. Истинският противник на Радев е превзетата държава. 2 години и половина бясна реклама в полза на Радев. Целият този кръг не е само вестник. И не е само дневник и така нататък. Не, всички инсталирани във всички медии, журналисти, включително големите телевизии, радио и така нататък. Продължаваме нататък. Нямам нито една забележка към Радев. Част от избирателите ни ще гласуват още на първи тур за Радев. Това лице го познаваме. Давайте нататък. Партия от Демократична България, една от трите в коалицията. С вас сме. Подкрепя Румен Радев на балотаж за едно движение. Имаме ли още картинки? Би трябвало да имаме. Това е вече друго. Това са пък безумията ми, как спасиха Украина. Да. Давайте, колеги, имаме... И сега така, очертаващата се коалиция на реформаторските сили, наречена от Кирил Петков, си пише негов сил, добрите сили, е отворена за сътрудничество с БСП. Що да ги показвам тези картинки? Ще се досетите ли? Това са хората, на които дължим втория мандат на господин Радев. Те изиграха съществена роля и като политическа позиция. Ама те са добрите сили! Те са проевропейски, да, антипутински. Да, и продават същевременно газ на Газпром, лъжейки, че са скъсали отношения. Да, съжалявам. Де да продава? Грешка на езика. За съжаление не е вярна тая грешка. Купуват газ до през посредници, докато лъжат, че са скъсали отношенията. Печалбите къде отиват? Очевидно, те първа органите ще разследват. Но целият въпрос е, че тези среди всъщност са само привидно прозападни, като поза. То не е въпрос да ядеш киноа и да висиш по модни барчета, за да си проевропейски. То е въпрос каква политика следваш. А крайно левичарската, либерал-прогресистска политика не винаги е проевропейска. Напротив, това, което виждаме от тях, е по-близко до всички тези авторитарно-тоталитарни хибриди, които виждаме в Евразия. Те са хора на омразата, те не водят диалог, те искат да унищожат всеки. Но имат правилна омраза. Тоест, те мразят лошите. Те са добрите, мразят лошите. Вижте, това самоопределяне като добрите, самото то по себе си показва първо психиатричен проблем на тези хора. Второ, дълбока политическа незрялост. В политиката този тип деление, добри, лоши, са изоставени още с премахването на родово-племенната структура на обществото. Днес се гледат съвсем други неща и в основата на политическия процес е диалога и взаимодействието, да, противопоставянето на базата на конкретни принципи и не може партия, която изразява интересите, носи гласовете на голяма част от обществото или на по-малка, но реална, парламентарно представена, например, да бъде определена като лоша. Първо, защото ако гледаме от конституционна гледна точка, всички знаем, надявам се всички, че има една изрична норма на демокрацията, която е вписана и в нашата конституция, тя е, че никой част от народа
партия, организация не може да си присвоява неговия суверенитет и да говори от името на народа. Когато те разделят обществото, съответно партиите на добри и на лоши, те си присвояват част от този суверенитет, т.е. да говорят от името на абсолютната истина, да се опитва да анихилират части от българския народ и техните политически представители и така нататък. Така че тези хора имат дълбок проблем, но те са дълбоко безпринципни. Виждахме, те бяха най-яростните комунисти, прегърнаха се с БСП. Преди това плюяха по всеки, който дори разговаря с БСП само. Те се прегърнаха, ама сега казват, не сме били в коалиция. В какво бяхте? В едно правителство. В едно парламентарно мнозинство. Сега пак, отделно, били много евроатлантически и така нататък, направиха всичко възможно в София да изберат няколко, из техните гласове да си избраха някои районни кмета от БСП, един от които застана да пази с гърдите си руското посолство от протестите срещу, срещу агресията спрямо Украина. Заедно с това изиграха решаваща роля за втория мандат на господин Радев като президент, който коментирахме какви характерни, да ги наречем, нюанси в геополитическата ориентация демонстрира. Сега, пак имаше голяма драма около тъй наречената съдебна реформа и около общо взето лошата конституция, която ми пречи, защото единодушно хора и професори в Софийския университет, но и в върховните съдилища и така нататък, казаха, че това е проект, който се опита да пробутат господин правосъдния министър Зарков, преди това Надежда Йорданова и компания, газят конституцията по няколко, на няколко места. Значи, добрите сили срещу лошата българска конституция, срещу лошите български институции, а институциите са лоши, защото откакто те навлязаха в политиката, ние колко органа обезглавихме или пък и оставихме висящо положение? Съдебният инспекторат, инспектората на ВСС, Конституционният съд, нали там имаме неизбран или изтекал мандат? Да, инспектората. БНБ. Включително. Вижте, това показва... КПКОНПИ. Това показва първо открито в най-меката форма проявен партиен егоизъм, а в по-тежката тежка политическа корупция. Тоест ще инсталираме наш верен, лоялен човек в тези независими институции, а ако не можем да инсталираме, тогава по-добре никой друг. Това е открит опит за партийни интереси в тези институции, т.е. няма никакво мислене за държавния интерес, за обществения, само и само да е наш човек. Но, чакайте, като... по време на тройната коалиция поне се разпределяха местата. Пак беше договорка, да, наш човек ще има, това, нашия е тук, вашия е там, да, и гледаха това, се да, пак да са на ниво хора. Официално споразумение, едно, второ, спазваха се законите, като своевременно биваха избирани съответните постове. А и да правим сравнение между тогавашните кадрови избори, дори и най-лошите, с това, което напоследък е на политическата арена, мисля се едно да сравняваме тогава Реал Мадрид, а сега миньорча пръчане. Няма никаква база. Сега ще ме намразят привържениците на ГЕРБ, които слушат, но аз като виждах някои назначения от първия мандат на ГЕРБ и бях скоро сравнително в политиката, най-общински съветник, после депутат, но като журналист съм наблюдавал тези процес през цялото време и казвам, ей, Бога ми, ама това от времето на Виденов такива калпави назначения не съм виждал. По-лошо от това не може да бъде. Не може ли? И аз имах такива... Тези удариха първия мандат на ГЕРБ, първите, просто като... Тогава едни от оценките, които така редовно повтарях първите поне 2-3 години в първия мандат на ГЕРБ, бяха за управленска дезориентация, за остър дефицит на компетентност. Какво сме говорили? Какво виждаме сега? Ето последните... Те са направо академици. Това, кое е вярно, което някакъв депутат или активист на тези от Продължаваме промяната днеска разкрива, че татко Петко, на Кирил Петков татко, на татковото таткото, а татковото е, беше 7 месеца един злощастен министър-председател на България, бил командирован да води от името на България преговори за газ. А помним преди това, че пак разказваха хора от кухнята на това злощастно управление, че бил същия татко Петко пращан нещо да разговаря по магистрала Слума и така. Това вече са толкова ниско ниво, до там е докарана държавата, това, че това е срамно даже да се коментира. Срамно е, че може да има хора, които да гласуват за тази пасмина,
която съсипа буквално за две години. Ние достатъчно проблеми си имахме като държава и сега за две години тези я разсипаха окончателно. И дългосрочно ще носим последиците от всичко, което тези хора натвориха. Тази безобразна шуробаджанащина, гранд корупция и така нататък. Разбира се, сега те сигурно и техните клакьори там, включително и медийни, ще кажат, и какво толкова? То няма нищо. Я чакайте Гешев. Я чакай... И да се върнем на съдебната реформа. Аз мисля, ако сега ни гледат хора от правното съсловие, адвокати, прокурори, съдии, следователи, разследващи полицаи, хайде, като говорим за реформа на наказателното правораздаване, защото обикновено това е така се извежда на преден план, затова и ролята на прокуратурата, да си сложат ръка на сърцето и да си отговорят за себе си. Аз отговора го знам, моя отговор. Кое е по-важно и кое ще предизвика реален ефект като съдебна реформа? Една ясна реформа на съдебните експертизи, например, или това кой ще разследва главния? Кое е по-важно? Кое ще има реален ефект за гражданите, за бизнеса, за борбата с престъпността? Аз мисля, че всеки, дори и да не е толкова опитен юрист, може да си първо знае, познаващ обаче проблемите на системата, ще каже да, експертизите са голяма яма, там още нещата са доста изостанали и като правна уредба, и като начин на организиране и така нататък. А от това зависи доказателствения процес. И така нататък. И казвам го нарочно и го извеждам пред скоби. Пример, има ред, има ред други, чисто прагматични действия, които са почиват на реалните практически проблеми, които има. И от които ще предизвикат ефект. Подобряване на правораздавателната дейност. Трябва така да приключваме, както преди, като искаха и го разделиха Висшия съдебен съвет на колегии, им казвахме, нищо няма да се промени. Спрете с това. Ще стане по-лошо даже. И то стана по-лошо. Сега по същия начин се занимават с прокурора и казват, това е реформа. Не, не е това реформата. Добре, ако все пак толкова се го навили на пръста или пък спонсорите и създателите им искат толкова много това, защото моето мнение пък е такова, че те за това се занимават толкова активно, специално Демократична България, покрай тях и ПП-тата, защото спонсорите и създателите им много натискат за това. Тези, които директно стенограмите арго се пазат, ако някой проявява интерес, казвал съм го 10 пъти. Кои бизнесмени, всъщност олигарси, типичен пример за олигархия, стоят за тези проекти. Но, добре, окей, хубаво, натискат за това. Наймете грамотни юристи да напишете друго за експертизите, за сроковете, за противоречията, които имат ГПК, НПК. Първо нямат достатъчно грамотни юристи. Те нямат, но наймете бе, сте, има. Не ги интересува това. Там има, съгласен съм с вас, използване на всички възможни средства, политически и други, за кадрово овладяване на съдебната власт и на прокуратурата, ако могат и следствието да вземат. Това е кадрово овладяване. Нищо друго. В съда до известна степен се провалиха. Сега техният Сталинград е да превземат кадрово прокуратурата. Защо? За да си обслужат очевидно интересите. Аз не... Кирил Петков го каза много ясно. Нашата задача, задача. Значи, само дет не казва кой ме е поставил, защото те нямат достатъчно капацитет сами да формулират задачи, като ги гледаме какво е интелектуалното равнище. Та задачата им било да сложат техни хора в прокуратурата. Това било. Мисля, че по-голямо самопризнание за желанието, чисто корупционна амбиция да се превземе прокуратура в името на частни и на партийни интереси, в българската история не е правено от действащ министър-председател. Борислав Цеков от Центъра за нова Европа, доктор по конституционно право, беше мой гост. Благодаря ви.